Здравейте, пичове! Днеска съм много закифали. Вчера дойдох тук, проверих едно място. На 2 вира намерих доста стабилни кефали, от които не можах да извадя, нали? Все пак имах няколко удари и видях за какво стана въпрос. Охо! Това как скочи? Оп! Мале пичо, той е трофен. Няма просто така яка риба. Рано сутрин емоцията е доста голяма, помежду другото. В момента е около 7 часа сутринта. Дайте за аквария става въпрос. Брутален кефал. Малко е гладен, обаче е огромен, в смисъл на дължина. Може би около 45 см. В момента мисля да служа това воблерче. Тук наближавам едно малко вирче и ще видя дали ще фана нещо. Ето го. Как веднага го взе. Дръбосък. Това е първата рибка на това воблерче. Оп, ето го. Как се взе? Бащата мън трябва да вада. Охо. Охо. Това дали е хубаво? Само не ходиш там. 23 см. Бил. Не в подмога, не в подмога. Нямам повече да късам, така че трябва да прецакам вира. Вчера късах като луд, между другото, и ще си взема каквото съм късал. Ето ми е нимфичката вчера, помежду другото, сега се опитам и да си взема. На нея бях правил много хубави риболови. Тук в края долу виждам някакво затишие, най-вероятно ще има големи. И тук се правя. Наближих мястото. Надявам се да има риба, защото не изглежда като да има, което е много странно. Наистина много странно, защото е доста разлята и хубава ръката. И тиха. Оп. Ето. Как се откачи спортния. Удари. Ето го. Този път си го засеках както си трябва. За това няма да трябва кепче. Ето го. 28. Видим сега дали смятаме цвят ще даде резултат. Те явно повечето риби. Оп! Това май хубава, бе. Мале как взе. Става не е лош. Просто си го кепна. Па и се откачи. Охо! Това е хубаво. Ей! Как взе стопването? Това май си е трищица. Ходиш 50-ка. Сега ще се опитам да хвана този гиганта, да ме е написнат. Удари. Ето го. Много се боря.
Закачих страшна буца. Това е много асфалт, много на CC28. За тази риба седях тук. Честно казвам, не вярвах, че ще го фана наистина този буцанин. Ми се стори доста по-голям. Но най-вероятно това не е бил той. Она риба беше почти 2 пъти колкото него. Бруталното кефалче. Около 40-41 см може. Сега е време да си ходиш където си дошъл. Айде. Ето още един. Това е малко по-малък. Да, по-малъчки. Но пак е просто хубав. Ето. Добре, че се откачи. Да се занимавам с глупости. Приближавам тук ново място. Дано има рибки. Оп, тръгна. Това беше хубав. Ето. Дървосък. Ето. Ето един. Но това не е рибата, която закачих. Ето това е тъкъмчето, което ползва днес. Тело Trout S50 L с Shimano Vanquish и едно сравнително бюджетно влакно на Unitica.